Не седим така на масата. Колко пъти ще те уча на маниери? Изглеждаш зашеметяващо. Както винаги, блестяща. Обичам да блестя, а знаеш, че красивите неща са ми страст. И инвестирам в бижута винаги, когато имам възможност. Ама, миличка, каква е инвестиция? И аз да те науча на нещо тебе. Обясняваш ми за лакти и вилици, а не знаеш, че бижутата не са инвестиция. Моля? При герданчето ти плащаш допълнително за дизайн, марка, камъчета и 20% ДДС, което е много по-скъпо от златото в него. Аз като искам да инвестирам в злато, си купувам едно килче от Tavex и плащам само за златото, без останалите екстри. Ти си купуваш удоволствие, а аз инвестирам разумно. Па нека не знам как се държи чаша за кафе. Наистина си голям сметкаджия.